Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ани Петкова, психолог, консултант. Днес темата е изключително тежка и сериозна. Днес ще говорим за насилието. Днес ще говорим за тормоза. Днес ще говорим за домашното насилие. Мили дами, много от вас дори не осъзнават, че са жертва на домашното насилие. Много от вас им е по-лесно да си зароват главата в пясъка и да си кажат: ама аз не съм нищо по-различно от масовите семейства. Там съм сигурна, че се случва същото. Просто те не казват. А дали е така? А дали просто вие не го криете от себе си, че вие сте поредната жертва на домашно насилие? Днес ще ви изброя няколко признака, защо жертвите на домашно насилие мълчат. Какво всъщност се случва като чувства вътре в тях. Ако се препознаете, съжалявам. И вие сте част от жертвите на домашно насилие. Първият признак. Един човек започва да си мисли. В масовия случай това са жените. По-нежни, по-крехки създания. По-скоро, в повечето случаи, те са жертвите на домашно насилие. Какво си мисли жертвата ли? Първото, което си мисли е: няма нищо. Аз ще го забравя и ще продължа. Да, такова нещо забравяне няма. Това е вътрешната борба, вътрешното противоречие. Дали да забравя и да продължа или да кажа. Да кажа или да не кажа. Не, ще го скрия. Второто нещо, което тормози жертвата на домашно насилие, това е чувството за вина. Тя се разяжда от чувство за вина. Насилникът, тиранинът, който е стигнал до тези действия, той вменява чувство на вина. От сорта на: видя ли какво направих? Ти си виновна. Ако ти не беше направила това, ако не беше казала това, аз нямаше да те ударя. Аз нямаше да те не бия, аз нямаше да те блъскам. Нямаше да викам, нямаше да чупа. Да, ама не е така. Избегнете от това чувство за вина. Не сте вие виновна. Спрете да си мислите, че ако станете по-добра, ако станете по-тиха, ако станете по-кротка, той ще се промени и това няма да се повтори. Веднъж ли ви е ударил, ще ви удря много пъти. Третият признак, че вие сте жертва, това е чувството за безпомощност. Вие се чувствате тотално смазана от цялата ситуация. Нямате силата, нямате енергията за действие. Нямате човек, на когото да вярвате. Вие не вярвате в системата. Страх ви от всичко. Именно тази безпомощност ви кара вие да се чувствате унизена, с ниско самочувствие и да не вярвате в себе си. Тя краде от вас тази безпомощност. Четвъртото нещо или четвъртата причина, заради която жертвата на домашно насилие мълчи, то това е, че тя по един или друг начин е зависима от насилника. Много често тези жертви дори знаят, че наближава следващият терор, следващият тормоз, следващия шамар, следващия токат, следващото викане, следващия скандал. Те знаят, че това предстои, но мълчат. Стоят и търпат. Защо? Някои казват: заради децата. Верно, заради децата. И вие си мислите, че им давате една добра семейна среда. Колко е здравословно за тези деца да растат точно в това положение, наблюдавайки и виждайки това? По този начин, мили дами, вие вредите на тези деца. Да растат по този начин и да виждат, да го приемат това за нормално, как тати бие мама и как това е нормално, вие им вредите. Това значи, че тази млада, крехка душичка утре ще порасне. Или ще стане и тя насилник, защото това е видяла, или ще привлече насилник, който също да я бие и да я тормози, и тя просто ще мълчи, защото мама така е правила. Освен децата, защо търпите? Заради роднини. Какво ще кажа? Ще стана за срам в селото, в града. За срам? Да вие сте за съжаление, за какъв срам? Другият фактор, заради който мълчите, твърде вероятно е да е финансов. Чудите се ми сега какво да правя. Къде ще отида? Аз нямам пари, нямам средства, нямам финанси, нямам изход. И точно заради това вие търпите. Петата причина да търпите за мен е леко извратена, но много често е факт. Жертвата на домашно насилие си обича насилника. Дълбоко в себе си тя го обича. Разбира се, не казвам, че обича насилието. Казвам, че обича самия човек. Той не винаги е бил такъв. Той ще се промени. Всичко ще отмине. Това няма да продължи. Много се залъгвате. Той или е насилник, или не е.
Другото нещо, което се случва при жертвите на системно домашно насилие, това е, че точно тези жертви изграждат недоверие. Недоверие в хората, в близките, в роднините, в системата. Те не вярват, че има някой там, който ще ги подкрепи, който ще ги защити. Другото нещо, което се случва с жертвите на домашно насилие. След дълго време на срам, вина, изграждане на недоверие, ниско самочувствие, търпене, стоене в тези съзависими взаимоотношения. Най-страшното, което се случва е, има жени, които стигат до крайности, посягат на живота си, точно защото са в тази ситуация без изход. Мили дами, вие наистина не вярвате, но силата е във вас. Намерете сила, споделете с най-близките си хора, с приятели, не мълчете. За такова нещо не се мълчи. То няма да спре. Търсете помощ. Полиция, система, семейство, всеки един, приятели, всеки един ще бъде зад вас. Търсете помощ. Психолозите също. Това е наша важна основна задача. Да намерим начин да ви подкрепим. Да намерим начин да излезнем от това състояние, от това положение, да променим нещата и живота да продължи по възможно най-добрият начин за вас. Не стойте безучастно. Вземете живота си в ръцете си. Аз ви обичам и ви подкрепям. Тук съм за вас. Обичайте се и вие.